Как най-бързо се преодолява раздяла с гадже? О, забравил съм, не съм се разделял с гадже, не знам от колко време. Ми най-бързо се преодолява раздяла, като си фанеш ново гадже. Може би стандарт е да се напиеш или по някакъв друг начин да промениш статуса си, но не във Фейсбук. А, с друго гадже, вероятно. Или събираш се с приятели, или вършиш нещо друго, иначе изпадаш в депресия. Ако имаш друго гадже, добре. Но ако и си имал дълга връзка, не е хубаво да имаш веднага гадже. Трябва малко да мине времето. Известно време, така да се отложат нещата. Не, според мен, когато се захванеш с нещо друго, просто като дейност, дали ще пееш или ще работиш нещо, когато се намериш начин да се разсееш от мисълта за този човек. Как можеш да останеш приятел с бившето си гадже? Еми не знам, то си зависи от човека в крайна сметка. То не зависи само от тебе, зависи от двамата. Трябва просто да сте мъдри и да разберете, че дори да не сте гаджета, от тук нататък може пак да по някакъв начин да си помагате, като останете приятели, а не да воювате. Ако си добър и готин, а и човек също е, ако е добър, може да си останете приятели. А когато човек е интелигентен, той си остава приятел до края на живота с някой. Може да не се виждате, ти си оставаш приятел, не си правите мръсно. Ами когато се разделите поне някаква грозна причина и и преди въобще през цялата ви връзка по някакъв начин сте изградили някакво приятелство, което любовната ви раздяла не може да разруши. Кой е най-добрият начин да скъсаш с гаджето? Ами, най-добрият начин да скъсаш с гаджето е като си събереш багажа и отидеш на море. Еми, с мисъл, с мъдрост. Като си събереш багажа и отидеш на море. То може един секс за последно. По Фейсбук да смениш статуса. Много хора го практикуват. Разделят с гаджето си, пък остават после след секс партньори доста дълго време. Аз не мисля, че има и безболезнен начин за раздяла с някой. Изобщо. Ми трябва да има разговор. Много, много нормален, много задълбочен, да се изяснят проблемите какви са и да няма големи ексцесии, колкото и трудно да е било. Винаги една от страните ще бъде потърпевша. Да причиняваш или да причиниш някому болка също ти влияе и на теб.